Обаче към Мездра, където влак дерайлира като 5 от общо 24 товарен вагона от тази товарна композиция са излезли от релсите. Има сериозни материални щети, няма пострадали хора. Това е информацията, която знаем до момента. Иначе композицията била собственост на тази фирма, която беше свързана и с инцидента, да, в Хитрино. Булмаркет, добро утро, Руми. Кажи подробностите, които знаеш, и нали потвърждаваме информацията, че има само материални щети. Да, така е. За щастие има само материални щети. Намирам се точно на мястото, на което се е случил инцидента. Точно тук тези 5 вагона от 24 вагонната влакова композиция са дерайлирали, излезли се извън своите релси. Това е станало около 10 часа с нощи. От тогава до момента ние с оператора Десислава Пепова непрекъснато се опитваме да контактуваме с хората, които, както виждате и в момента в кадър, продължават да работят, за да могат да разчистят трасето, тъй като в момента през ЖП гара Мездра не могат да минават никакви влакове. До мен е един от водещите национални експерти, господин Струбански. Кажете ни, какво констатирахте до тук? Ами, от огледите, които извършихме с моите колеги, първо през гара Мездра, централизацията на гарата, след което на място огледа на дерайлиралите вагони 6 от 24 и железния път, техническото състояние. Установи се, че на 13-ти вагон на първата талига, на първата колос, дясното колело, бандажната гривна е превъртяла и при дерайлирането талигата се е засукала на 180 градуса. Това значи ли, че говорим за неисправност? Това в експлоатация може да се случи и вероятността ни показва, че е напълно възможно. Забелязахме, че тук наблизо имаше цистерни. Това не е ли опасно? Не, смисъл такъв, че вагона е дерайлирал много преди това, тъй като бандажната гривна, която се е освободила от диска на колоста, е много преди гарата се е случило. Руми? Имаме въпрос от студиото. Да, само да уточним, понеже колеги, тъмно и не се вижда добре. Няма нищо обърнато от тези дерайлирали. Само са излезли от страни на релсите, разбирам първо. Но вътре има ли нещо? Има ли опасен товар? Точно, след като така, не са цистерни, какво превозват? Може ли нещо да се запали, примерно? Вътре какво превозват, пита Виктор Николаев. Вагоните са празни. Те идват от Румъния, имат договор с завода Холцин в Бели извор, където ще бъдат товарени с клинкер и обратно отвозени за Румъния. Тоест тук опасността е била минимална? Да, вагоните са празни, без никакъв товар. Така, сега ние успяхме да се срещнем и с машиниста, управлявал влака. Нека да чуем какво ни разказа той. Колко се движихте? С 30 км. При ограничение? 40. Откъде пътувате? От Русе. Нямаше нищо нередно по влака. Всичко си беше нормално. Как си го обяснявате? Не мога нищо да кажа. Нямам коментар, води се разследване. Сега да ни кажете финално кога ще бъде разчистен железопътния път и ще бъдат пуснати влаковите композиции по него. Значи към момента, както виждате, последните два вагона се вдигнаха на релсите. От тук нататък започва възстановяването на ЖП инфраструктурата, но както се вижда, има доста сериозни нанесени щети по стрелковите елементи на тези три стрелки, от които две са зад мен и другата е 11-та по-нагоре с повреден стрелкови апарат, което е още по-голям проблем. Но в основни линии мисля, че направлението в посока път 2
е напълно проходимо и от 4.20 движението е възстановено и влаковете се движат. Аз ви благодаря за тази добра информация. Ние обаче оставаме тук, за да видим кога ето тези релси ще бъдат освободени от дерелиралите вагони на влаковата композиция. Благодарим ти, Руми. Иначе движение има. Цистерните са били празни, води с разследване. Ние сега се сетихме за нещо, което ви показахме вчера в рубриката «Моята новина» точно заради този инцидент.